мен Йоана. Добър вечер, жадлените комили. Благодаря ви, че подкрепихте нашата благотворителна кауза да сътворим доброто. Тази година решихме част от парите, които съберем от този Коледен концерт, както от базарите, които вече сигурно сте посетили, да бъдат дарени точно на Николай Божинков от Калофер, защото той наистина го заслужава. Ако все още не сте запознати с неговата история, сега ще чуем накратко. Става дума за едно момче, което, както всички нас, заслужава да бъде щастливо. Ники от 10 години може да вижда само екрана на компютъра си, защото е болен от мускулна дистрофия, не може да ходи, дори и да диша сам. Но това не го спира да търси и да намира решения, да общува с приятелите си по интернет. Семейството му, заедно с помощ от родители и приятели, е закупило специално легло, което облегчава състоянието му, и апарат, с който Ники може да диша. Но за да може да излезе пред родния си дом и да седи редом до родителите си, той се нуждае от количка, която струва над 12 000 лева. Става дума за една мечта, която ние вярваме, че можем да превърнем в реалност. Благодарим и на вас, че повярвахте. Да, така е. А днес сме се събрали, за да се опитаме да усетим заедно коледния дух и да се позабавляваме. И да поставим подобаващо начало за една, може би, по-дълга за някой вечер. Но преди да започнем с първото ни изпитание за вас, да видим дали знаете това-онова. Знаете ли, че докато британчетата очакват дядо Коледа, испанчетата чакат подаръците си от тримата глъхви? Италианчетата пък очакват бефана. А ирландчетата пък очакват цели 13 белобради старци. А можете ли да си представите какъв е полът на най-прочутият елен на планетата Рудолф? Мъжки? Да, ама не. Той тя си е чисто момиче, поне биологично, тъй като по това време на годината мъжките губят рогата си, а тя не губи своите. Добре, след като вече установихме пола на Рудолф, мисля, че е време да поканя на сцената една дама, която въобще не е прилича на Рудолф, но със сигурност пее по-добре от него или нея. Аплодисменти за Велиана с песента Last Christmas. You gave it away.
отново да пееш? Да. И какво ще кажеш в момента на нашите зайци и на всички, които те гледат и искат да са на твое място? Ами да се престрашат и да опитат, не е толкова страшно и ще се прекарат наистина страхотно на сцената. Много добре. Добре, а сега предлагам да не се бавим повече, а да започваме с първото ни изпитание. Да, права си. Нека видим кои две момчета и две момичета са най-смели тук в нашата публика. Две момчета и две момичета, има ли които да са смели да са в нашата публика? Доброволци. Хайде, хайде! Не се колебайте, нищо няма да ви направим. Ето го първото момче. Аплодисменти. Аплодисменти! Ела, тук момче съм много добре. Ела. Още едно момче и две момичета. Айде още едно момче и две момичета. Айде още едно момче и едно момиче. Айде още, да. Още едно момченце за Още едно момче. Браво. Аплодисменти. Така. Ето ги и тях. Браво, беше на види. Хубаво да ви видят и да ви обсъдят всички. Сега, както виждате, асистентките ни държат по две пликчета, две за момчетата и две за момичетата, в които са записани много тайни послания. Да, така е. И те ще ви ги раздадат. Вие трябва да ги прочетете и да ги изпълните. Добре, започваме с теб. Ти си? Валки съм аз. Отиди при човек, който седи на 5-ти ред, второ място и издиги го на сцената, дай му една своя дрека или нещо, което носиш себе си. Брой до 10, докато той тя избяга където иска в салона и после имаш една минута време да го хванеш и да си вземеш това, което е твое и да се върнеш. И тя има 10 секунди да избяга някъде в салона, ти трябва да я хванеш след това. Айде, давай сега, ти бягай. Давай, може да я хванеш вече, отивай да я търсиш. Може една минута. А те докато се намерят, да видим какво е следващото ни послание. Как се казва? Иван. Какво има нещо? Отиди при хора, като човек, който седи на 10-ти ред и търси едно момиче от тях и за занеси на сцената, където трябва да внимаваш през целия път, нито една част от тялото ти да не докосва земята, тялото ти да не докосва земята и стените около вас. Значи отивай сега да се намериш пък ти едно момиче от 10-ти ред и да го донесеш до сцената. Айде бързо.
Браво, много добре. Много добре, получаваш една енергийна напитка, за това, че успя да я прецеси. След това не, че ти било особено трудно, като гледам. Аплодисменти. Значи сега отиваме към следващите. Ето. Браво. Това е твоята награда. Аплодисменти! Отиваме към следващото. Нека продължим нататък. Добре, номер 3. Как ти казваш? Михаил. Значи, моята задача е отиди при хората, които седят на 8 ред. Избери си едно момче от тях, изведи го на сцената и заедно изтанцувайте танц на фона на следващото музикално изпълнение. Айде да видим с кой ще танцуваш. Отивай да се намериш едно момче от 8 ред. Ами избери си тогава някой друг момче. Откъдето искаш? Откъдето искаш. Който си намериш? Някой не иска ли да танцува с нея? Аплодисменти. Така. А сега аплодисменти за Пенчо. Аплодисменти за Пенчо. Аплодисменти за Пенчо. И сега последната ни участничка. Как се казва? Бела. Почти какво молиш? Отиди при човека, който седи на трети ред, място 7, изведи го с теб на сцената и сложете по една коледна шапка и един гирланд. Сега изпейте припева на Джингъл Белс като катеричос. Ти да се намериш сега човека. Ради се пак е тук, нищо така, че е зет. Лошо няма. Готови ли сте? Готови ли сте? Аплодисменти.